Какво става, хора? Днес ще взимаме епизод на Майнкрафт на самотен остров. Сега ще ви покажа един супер готин сид. 1919, това е сида за самотен остров. И близо до него има още един остров, на където има стъпани. И по погрешка го направих на креатив, но нищо. Само ще ви покажа сега какво има наблизо и надалеч. Тук някъде трябваше да има... ето го острова. Сега ще ви покажа какви неща има в мината. Ето това е първата мина, тя е мъничка, но в нея има кол и желязо, тъй че е доста приятна. За втората мина трябва ето насам да копате. Ето я и нея. Окей, както виждате, наблизо до вас има лава. Тук има голд и много други неща. Наблизо даже има майншафт. Ето го още голд. Майншафта беше някъде там. Да, ето го. Майншафт има тук. Ще го покажа леко. Край него има няколко спаунера и диаманти. Ще ви покажа още едно място, където има няколко диаманта. Тук няма нищо. Тук няма нищо. И тук има вода. Да. Сега, мои приятели, слезнахме на тук, на Survival. И открихме диаманти по-нататък. Тук имаше голд. Един съвет. Внимавайте да не разрешите всичко, тук е опасно, ако сте на Survival. Ето тук има Redstone. Също ви кажа, че ако щупите този гравел, над него има водата и че аз не ви го тупя на ваше място. Сега. Тук също има продължение на мината. Окей. Да продължаваме нататък. Тук няма нищо, тук няма нищо и тук няма нищо. Ей, това ми е пътите за връщане. Ей, тук сега ще погледнем мъничко. Не,
И тук няма нищо. Окей, изглежда съм сбъркал малко в посоката на спалнера, но ще го намерим. Тук има айран, много кол. Ето го, тук е спалнера. Да, точно тук. Но трябва да бъдете много внимателни тук. Много е опасно. Някакви неща в честа, това е спалнер на зомбита, но над вас има гравел и океан, затова ви препоръчвам да не осветявате точно там. И пак съм озовах тук. Лапис лазули, желязо. Да, ето до този спалнер точно има 1, 2, 3 диаманта. Интересно обаче как може този спалнер да е празен, нали? Окей, тук някъде имаше една голяма зала, на която много яко като я счупиш. Не са ревайвал, тя е направена изцяло от гравел. 5 диаманта. Нямаше нищо. Малко айран има и там. Странно. Окей, значи трябва копам само нагоре. И ето, че излязохме на самотния остров. Значи излязохме от там чак. Излязохме на ония остров там в далечината. Ще бъда бърз. Окей, сега мисля да се върна да ви покажа къде още има диаманти. Окей, влизаме. Виж това. Да, точно е насам.
ако не се лъжа. И не, объркал се. Извинете. Тук с малко айрон. И там има лава и ви препоръчвам да не влизате в това, освен ако искате да се самоубиете на survival. Още лава и вода само. Ето насам са диамантите. И тук има доста айрон също. Окей. Диамант. Не. Някъде насам бях. Да, ето насам. Точно насам. Ако сте на survival е доста по-неприятно да скачите. И влизате в тази дупка тук. Продължавате само напред. И тук има няколко диаманта. 1, 2, 3, 4, 5, 6 диаманта има. Да, това е за сида на самотен остров. Благодаря, че ме гледахте. Ако сте харесали видеото ми, моля да се абонирате и да лайкнете. Окей, довиждане.